е важно крайна сметка да има политическа стабилност, но не на всяка цена. Защото България имаше вече едно 12-годишно стабилно управление на ГЕРБ, чието последици в момента всички ние търпим. Така че стабилност, но не на всяка цена, защото понякога стабилността може да е стабилност на мизерията, на опадъка, на разрухата и на деградацията.